Просветният министър Николай Денков започна поредица срещи с различни ведомства, за да се набележат и по-дългосрочни мерки. След първата, с Националното сдружение на общините, се реши да има повече психолози и медицински лица в училищата, които са точно 2473. Само в 390 работят психолози. В 692 педагогически съветници, в останалите две трети няма специалисти. В 156 училища липсва каквото и да е медицинско обслужване. Брой училища с лекар на непълен щат 55 броя, брой училища с фелчер на пълен щат 294, брой училища с фелчер на непълен щат 158, брой училища с медицински сестри на пълен щат 923, брой училища с медицински сестри на непълен щат 664, брой училища с медицинско обслужване от амбулатория за първична медицинска помощ 370. Във всички случаи това, че едно медицинско лице отговаря за 800 деца, не е приложимо, особено в малките населени места. На въпроса има ли финансиране за увеличаване на специалистите в училище, просветният министър отговори. Както знаете, в момента тече процедурата по подготовка на бюджета за 2018 година, така че ние вече влизаме в тези разговори как по най-ефективен начин да бъдат изразходвани и планирани средства за следващия период. Министър Николай Денков обеща до 2-3 седмици да представи всички мерки. Ведомството ще наблегне на превенцията и подготовката на учителите как да действат при кризисна ситуация.